Добър ден! Предстои да покажа пълнени гъпи с кайма. Избираме възможно най-ядрите гъпи и като отстраня пънчетата, ги потапям във вряла вода да омекнат за 5 минутки. Като разбира се, водата трябва да е подсолена, колкото и да е странно, озахарена. Ако считаме, че прибавяйки малко захар, водата се подслажда. Знаете, и при консервите винаги се слага и захар. Използваме печурката, като не е подходяща за тази рецепта. След като заври водата, засичаме, както казах вече, 5 минути. През това време накълцвам пънчетата, които старателно отделих. Ще ни трябва стръкче пресен лук, което също режа на по-дребни парченца. 1 до 2 скилитки чесън. Често показвам кулинарни шедьоври, които хората готвят в своите домове, за да можем и ние да се насладим на това, което някои хора вече са изпитали в практиката и то е доказано вкусно. Сега ще стопля малко мазнина. Така, след като всичко е готово, го прехвърлям. Колкото по-гореща е мазнината, толкова по-добре. Няма да се задушават, а ще се запържат, а това определено влияе на вкуса. Едно е затушена гъба, друго е запържена до златисто. Аромата е много по-силен. След, може би, минутка, следва да прибавя каймата, която съм подготвил. Другия вариант е да ги поставим полети с малко олио във фурната и да ги запечем. Всеки може да прецени кой вариант му е по-удобен. В случай мисля, че този е по-удачния, защото имаме ароматна течност, която можете да използвате във всички постни чорби, които предстои да се направят с зелените зеленчуци според сезона. Така че тази водичка вече е достатъчно вкусна и ароматна, за да бъде като основа на всяка супа. Идва ред на каймата. Наистина, като казвам, 3-4 супени лъжици. Тя е толкова. Разбърквам я енергично, за да не стане на гранулки. Продължавам задушаването. Подправям със сол. Още малко ще прибавя. Но не много, за да не пресолим манджата, както се казва, тъй като имаме лютеница. Пак казвам, продуктите трябва да останат хрупкави. Това, което ще прибавя след солта, е малко универсална зеленчукова подправка. 1 чайна лъжичка ще е достатъчна. И мога вече да оттегля тази много ароматна смес от котлона, за да добавя 3-4 супени лъжици по-гъста, ако може домашна лютеница или едро смляна, както се казва. След това остава да преминем и към пълнене на гъбките, които подреждам в намаслената вичка. Естествено с отворената част нагоре. В центъра на всяка шапчица трябва да прибавя или малко топено сирене, или крема сирене, нещо на което и аз съм се спрял. Ще си взема една по-малка лъжичка и слагам колкото лешниче и хубаво натискам. След това гребвам от ароматната смес, запълвам и накрая я поръсвам с кашкавал. Затопляме хубаво фурната на 200 градуса, за да можем да изпечем нашето предястие. Всичко зависи от желанието ви колко препечен да бъде кашкавала. Гъбите сме ги бланширали, така че не се притесняваме, не е нужно да прекаляваме с изпичането. Аз лично изчаквам на 180 градуса за около 15 минути.